Секси съобщения, за или против? За. Да не е много рязко, но да е така по-деликатно, да. Абе, виждам, че си някакъв комплект, ама мога да ти предложа по-добра схемичка. Искаш да си печелиш? Много. Колко много? Искам да извикаш. Много. Секси съобщения, за или против? За. Какво за тебе е секси съобщение? Да не е много рязко, но да е така по-деликатно, да. Преминаваме ли към снимки или само емотиконки или... Значи не ми се е случило до сега, но може би до снимки бих стигнала. Случвало ли се да провериш телефона на гаджето и ако да, какво се открива там? Случва ми се, но честно казвам, нищо интересно не съм откривала. Так хвана яд, нали? Да. Так му се вика, че сега ще го зарежа, защото си пише с други. Може ли жена да е с по-беден мъж и да го уважава наистина? Даже какво значи по-беден мъж? Да изкарва по-малко пари от тебе, От примерно. мене. Да. За себе си това, което чух в момента, мисля, че горе-долу между 3 и 5 хиляди лева мога да изказвам за по техника. Тя няма нужда от мъж. За мъжа е същата работа. И колко деца? Искам 4. Питам те, защото имаме комплекти за деца и за да може от сега да си направиш поръчка. Да. Значи 4 комплекта за децата, 2 комплекта, един за тебе, другия за мъжа ти. Добре, честито за момента си спечели само за тебе. Полека да слезем. Да няма оправяне на зъби. Много ти благодаря за искрените отговори. Последвайте Карма и в Инстаграм и в TikTok, защото качват много яки giveaway клипчета. Аз ще направя реклама да си оправите зъбите при нея. Да.